Едук, поздравяваме се директно от Базел. Сградата е невероятно червена и невероятно красива. Не знам дали се вижда. Ето, това е официалния. Брава. Хай сега избяга ми думата. На флага на града Базел, защото Базел на практика е полукантон. Града Базел и кантон на Базел, които са две различни неща, имат си две различни флага, но нещата, хора, тук са невероятни. Изключително невероятни и изключително красиви и изключително европейски, защото човек навсякъде може да чуе френска реч, може да чуе, разбира се, швейцарски диалект или някакви други европейски езици. И просто е брутално зверски европейско и чисто. Човек, който живее в Германия като мен от повече от 5 години, когато дойде тук, просто си казва, това е различно кътче от цялото наречено Европа.